Thank you. Thank you very much. Да. Наляво и само направо вече. Оп. Добре дошли на поредната ми велоразходка. Буреносен, невероятно силен вятър срещу нас. Намирам се в село Найденгерово, малко след град Съединение, посоката село Драгомир. Днеска мислим да посетим изоставеният рудник мина Цар Асен, където тироклазаните уранови води ще ни посрещнат. Изключително опасно езерце бих го нарекал, където се надявам да вдигна дрона, въпреки кофти времето. Код жълто, аз естествено не вярвах. Хеймана, Хеймана, село Търговир.
спира обаче, доста насрещен, има още около 6 км село Смилец и там завършваме кръгчето. Надявам се връщането да не е по-бързичко. Своето перфектно време. Моят приятел слънцето си опитва да си покаже. Цял ден, но вятърът го издухва. За сега. Няма къде да ми бягаш. Цар Асен. Сега се отправяме към атракцията на селото. Имайте търпение, след малко ще видите. Thank you.
спукана. Ей, пак. Ти си спукан. Ти викаш лошо предчувствие. Тя... Добре, до сега няма ли видя? И пресария, и може би... Давай сега да сменим глупо. О, тя, ма ти какво предчувствие? То още няма никой.
Ау, залеза!